вие сте с NextTV, а това е вашата първа доза гейминг новини за тази вечер. Екипът, разработващ Mass Effect Andromeda, загуби един от водещите си членове. Главният сценарист, Крис Шлерф, потвърди в Twitter, че напусна BioWare, за да се присъедини към Bungie. Определено добра новина за феновете на Destiny, която има нужда от много любов в сценарно отношение. А и не чак толкова лоша новина за феновете на Mass Effect, тъй като Шлерф споделя и че Andromeda ще ни размаже от кеф. Преди BioWare, той е работил в 343 Industries върху Halo 4. VR платформата на Sony пристига тази есен. Това споделя главният изпълнителен директор на GameStop Пол Рейнс. В интервю за Fox News той казва: "В момента се подготвяме за излизането на новите VR продукти. Водим разговор с Oculus, HTC и Sony. Това е огромен проект и в момента се подготвяме за него. Смятаме да пуснем платформата на Sony на пазара през есента, а за останалите две все още се водят преговори." Според Рейнс, VR порцията на гейм индустрията може да достигне продажби и печалби в размер на 80 милиарда долара до 2025. Дали ще можем да видим PlayStation VR през есента? Предполагам, ще трябва да изчакаме до E3, за да разберем. Отбора на Мал спечели Acer Predator Masters Season 2 след великолепна игра по време на цялата надпревара. На самия финал, немският състав надделя над съпротивата на Flipside с красноречивото 3-0. За победата си те ще получат 20 000 долара плюс странното възнаграждение от 5 компютъра. Челната тройка допълват отбора на Flipside, които ще получат 10 000 долара, а на трето място нашите лъвове от Ифрак, които ще се приберат на родна земя с 7 000 долара. Нашите момчета направиха поредното си достойно представяне, като но невнимание в тънките моменти ги лиши от мястото в големия финал. Ние от екипа на NextTV ги поздравяваме и продължаваме да стискаме палци за нашите. А другата седмица, драги зрители, очаквайте да научите най-интересното покрай мегатурнира на ESL в Барселона. Това бяха новините за този час. А сега NextTV продължава. Иранската национална телевизия излъчи кадри, които според тях показват как снайперист от Хизбула неутрализира шестима терористи от Ислямска държава за по-малко от 2 минути. Оказва се обаче, че видеото от играта на EA Medal of Honor, която излезе през 2010 година. Няколко други телевизии от Иран и Саудитска Арабия също са показали кадрите като реални. Това не е първият път, когато телевизия представя кадри от видеоигра като реални такива. Преди време английският канал ITV показа кадри от Arma 2, представяйки ги като архивни кадри от терористична атака на групировка Ира от 1988 година. Някой май трябва повече да внимава колко време прекарва пред компютъра. Девелоперите от Stainless Games анонсираха Carmageddon Max Damage за PlayStation 4 и Xbox One. Играта трябва да излезе в средата на 2016 година и ще включва запазената марка на поредицата много насилие с помощта на зверските автомобили. В играта ще са включени 30 коли, 10 различни области за изследване и, разбира се, много подвижни мишени във формата на пешеходци, хора в инвалидни колички, мечки и извънземни. Наличен ще бъде кариерен режим, както и мултиплеер такъв. Малко след като играта бе анонсирана за конзолите на Microsoft и Sony, бе потвърдено, че ще излезе за PC и ще бъде безплатна за всички, които вече имат предишната игра от поредицата Reincarnation. От HTC анонсираха пусковата дата и цената на своето VR устройство Vive, което те разработиха заедно с PC гигантите от Valve. Vive ще се появи на пазара през април и ще струва 800 долара. Цената може да ви се струва доста високо, особено спрямо тези на Oculus, която е с 200 долара по-малко, но при устройството на HTC получавате доста повече периферни устройства в базовия пакет. Когато си закупите устройството, в кутията освен него ще намерите и два безжични motion контролера, няколко тракъра за 360 градусово движение, както и сензори, които определят колко голямо е помещение и помагат за това да не се блъскате тук и там постоянно. В пакета ще присъстват и две игри. Започвайте да спестявате, защото април идва.